Обещаващо като за първа буркане. Морето е много живо днес. Да видим. Дано да има интересни риби. Ситуация перфектен пример за абсолютен контрол на цялата ситуация. От върхността виждах добре къде е ръба. Бъркам точно до ръба и се скривам в първия удобен, на първото удобно място, без да се налага да се придвижвам много по водата. Прикрит съм и отляво и отдясно. Рибите, идващи отгоре от рифа, няма как да ме видят. Рибите, идващи отдолу от рифа, също няма как да ме видят. Просто са изгубили вибрациите ми в един момент и затова всички дойдоха върху мен да ме разгледат.
Така, умишлено как буркане. Умишлено отходих по-отзад, паднах в по-ниската част и се преместих около 5-6 метра напред. Много тихо и внимателно, защото след предишното ми буркане рибите вече знаят къде съм и са се оттеглили с цел да запазят контрол, са се оттеглили малко по-навътре към ръба на камъните. Моята цел беше просто да ги бурна и да отида аз при тях, без те да усетят, че отивам към тях. Това беше последно, спирам да си играя с батериите и отивам да търся нещо по-интересно. Интересна ситуация, дано да се видя. След като видях, че има много платирани долу и същевременно много дребна риба горе на върха на камъните, и знаейки, че вече съм в почти най-южната точка на рифа, още 20 на метра по-на юг вече свършват камъните, бях готов да се обзаложа, че тук, ако има някакви пелагични или хищни риби, ще са тук. Затова умишлено застанах отгоре на камерите на най-високото, нарочно вдигах шум, чукнах с дръжката на няколко пъти, ако има риби, които се държат на около пясъка, примерно на 10 на 15 метра от мен, където няма да ги видя. Там дойдат и естествено от
от лявата ми страна минаха 10 платерини, които ме разсеяха. И докато ги гледам, зад гърба ми, над главата ми мина някакъв пасаж, наистина риби или лифери или циганки. Малко маламури. Дано да се е видяло на видеото как дребните риби се снишиха към камъните. Обаче просто няма късмет да дойде да държа. Нищо, продължаваме с опитите. Стана ясно, лефери са били, защото дойде един от тях сега да ходи. Само че вече явно съм на самия край на рифа. Нямаше да се скрия.